السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Allah Ta'ala нашия Бог за своите пророци и онези, които са неговите праведни хора, техните потомства и деца, и той благослови на тях. Условието е това, че тези деца и потомства да продължават да вършат добрини. Втория халиф, Хазрат Муслим Мауд разияллаху анху, давайки пример за това, за Хазрат Али разияллаху анху казва, че вижте, пророк саллаллаху алейхи ва саллям в началото на неговото време проповядвал на своето семейство и ги поканил, и всичките, когато яли храна, те и когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям станал да ги проповядва и започна да говори, и Абу Лахаб каза на всички да отиват оттам, и пророк саллаллаху алейхи ва саллям много се учидил, но той не откъсва своята работа. Той пак каза на Хазрат Али разияллаху анху да поканиш на всичките отново. И втори път той проповядвал на тях, и всичките мълчихни там и никой не говорил. Най-накрая Хазрат Али разияллаху анху станал и каза, че въпреки че съм дете и съм най-малкия от всичките, които сядат тук, но каквото вие казахте, ще бъда с вас и обещавам, че винаги ще бъда с вас. И след това започна враждебността в Мека, и пророк саллаллаху алейхи ва саллям приселил от Мека. Тогава Хазрат Али разияллаху анху Allah дал възможността за тази жертва, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям казал на Али да лежиш на моето легло, и каза, че лежи тук, че враговете да мислят, че аз съм тук. Тогава Али не каза, че о моя пророк, враговете са извън къщата, когато сутринта ще знаят, че може би те ще убиват на мен, но с много спокойствие той заспал на леглото на пророк, и сутрин, когато
враговете много биха на Али разилата анху, но до тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям бил преселил от Мека. За тази ятва на Али разилата анху, той толкова е получил благословите на Бога, или Бог знаеше да го благослови и Али не знаеше това. И той не дал тази ятва само да получава благословите на Бога. Той заради любовта на пророк саллаллаху алейхи ва саллям дал тази ятва. Тогава само Бог знаеше, че заради тази ятва колко уважение ще има за него, не само за Али разилата анху, но и другите, които продължават, и неговите потомства, които ще продължават да вършат добрини, те също ще получават благословите на Бога. На Али разилата анху Аллах е казал, че той е бил зет на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, и след това пророк саллаллаху алейхи ва саллям на различните места за работите на ятвите на Али разилата анху. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям казал, един път той е отишъл за една битка и той каза, че Али ти трябва да станеш в Медина. Той каза, че о моя пророк, ти да искаш да ми оставиш с деца и жените. Тогава пророк каза, че о Али, ти не харесваш, че ти да станеш като мен, както Харун беше с Муса. Муса изоставил Харун в народа си. Това беше, че Харун бил пророк. И така Аллах Таала направил, че Али разилата анху, той на Али разилата анху дал много уважение. И в исляма всичките праведните хора, Божиите хора, които дойдоха, те бяха свързани с него. И Аллах дал много чудеса на тези набожните хора. Втория халиф Муслим Мауд разилата анху от обещания Масия алейхи салам казал, че случил една случка, и това е, че Харун Рашид на имам Муса Рза той го хвърли в затвора, и в ръцете и в краката той сложил зенджир. И по това време нямаше много хубави легла. И Харун Рашид спеше там и той сънувал, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям е дошъл. И лицето на пророк показва, че той е ядосен. Той каза, че Харун Рашид, о Харун Рашид, ти казваш, че обичаш на мен, но не се срамуваш, че ти спиеш тук на удобното място и моето дете спие така, че той е в затвора и неговите крака и ръце са в зенджир. И така той се събуди и той отиде в затвора и със своите ръце той е отворил ръцете на и краката на имам Муса Рза. Той каза на Харун Рашид, че ти си моя враг. Какво стана сега? И ти сам си дошъл тук. Тогава той разказа своя сън, че аз искам прошка от теб. Не знаех истината. И вижте, че в това време пророк саллаллаху алейхи ва саллям, и колко е далече това време от Али разилата анху. Ние гледахме децата на сарете, че те как имат проблеми в света. Каза, че аз гледах един обикновен човек в Дехли,
който раздаваше вода на хората, който беше дете от Моглия Саре, но той имаше, то самуваше, че той не просеше. Той работеше, трудеше и така прекарваше своя живот. Въпреки че той беше дете на един цар, на другото място вижте, децата на Хазрат Али разияллаху анху, че толкова далече Аллах показва сън на един царе, че той да бъде добър с детето на Хазрат Али разияллаху анху. Ако Али разияллаху анху знаеше това, че той само иска се да приема ислама само за военното, тогава нямаше да стане така. Обещания Масия алейхиссалату вассалам на едно място за един набожен човек каза, че той беше в кораба и дойде, може би ще стане, че удави този кораб. И по това време той се моли и той получил откровение на Бога. Само заради теб ние спасихме всичките. Той каза, че вижте, обещания Масия алейхиссалам каза, че тези неща няма да идват с да казвате нещо от устата си, но трябва да трудеше, да имате връзка със своя Бог и да продължавате да вършите тези добрини, които вашите прадядовци вършиха, и да сте деца от някои праведни хора, набожни хора. Тогава ще има полза от това, когато сами човек ще върши добрини и да има връзка с Бога. Втория халиф Хазрат Муслим Мауд разияллаху анху за обещания Масия алейхиссалату вассалам няколко други неща той каза. Хазрат Муслим Мауд разияллаху анху за молитвата, спазването на молитвата на обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, че обещания Масия алейхиссалату вассалам толкова обичаше молитвата, че ако беше болен и не можеше да идва в джамията, в дома той се молеше. И моята майка и другите деца стоеха с него и така колективно молитва се молеше. Обещания Масия алейхиссалату вассалам на едно място, разказвайки за спазването на колективната молитва, каза, че Аллах иска, че вие, че всичките хора да станат единни. Това е единството, че от религията това се изисква, както има тасбих, всичките да станат единни. И религията е тази, която събира на всичките на едно място. Че молитвите, които колективно се молим, това е заради това единство, че всичките да станат и да стават заедно до един на друг, и който има повече светлина, той раздава на другите, които са по-слаби от него. И това, което е единството, да продължава. Аллах направил така това. Най-първо дал заповед, че всека мохалла, квартал трябва да се молят 5 пъти на ден в една джамия, че да разгледат моралите на един на друг. И светлините, когато така излъчват, ще изчезва тъмнина и слабости, и така да обичат един на друг. И разпознаване на един на друг е много хубаво нещо. Така увеличава обичта, което след това идва единството. Затова колективната молитва, където има полза за себе си, там също има за джамата. И онези, които не идват в джамиите,
И има и такива, които идват, те не правят да увеличават любовта помежду си. Те няма да вземат никаква полза от тези молитви, защото това е целта на молитвата, че когато идвате тук, заедно трябва да обичате един на друг. И затова с този мисъл ние да спазваме нашите молитви и заради този мисъл да отиваме в джамията, че ставайки единни пред Бога и да така да се молим и нашите молитви да бъдат прияти и да получаваме благословите на Бога. Една случка Амир Муавия от Амир Муавия, втория халиф разилата анху, от обещания Масия алейхиссалату вассалам казал, че обещания Масия алейхиссалату вассалам е казал, че един път Хазрат Муавия той не се събуди сутрин, когато се събуди, гледа, че сега няма време за молитвата и той се плаче целия ден. Втория ден той гледал в съня, че един човек е дошъл и той се събуди на него за молитвата. Той каза: кой си ти? Той каза, че аз съм Сатан, който дойдох да се събуди на теб. Той каза, че ти каква връзка има с молитва? Разказвай какво има. Той каза, че вечера аз казах на теб, че да спиеш и ти спеше и през деня ти толкова си плачил, че Бог е казал, че дайте на него много севаб и награда на него. И той дал този заповед на ангелите. И аз се ядосих с това. Сатан каза, че аз много се съдържих. Ядосих, че ти си получил повече севаб, изоставяйки своя намаз, молитва. Този сутрин съм дошъл, че да се молиш и да получаваш севаб само за една молитва. И каза, че шайтан тогава изчезва, когато човек дава отговор на него. Затова ние трябва, че ние така да правим, че сатана да се ядосва от нас и да имаме връзка със своя Бог и да опитваме да продължаваме пътя на Бога и да спазваме своите молитви. И на време трябва да се молим тези молитви. Понякога някои хора с бързостта не мислят дълбоко и така дават своето мнение. И слабите хора така заблуждават за една случка. За Муслим Мауд разилата анху каза, че бях поканен в един човек, той пиеше вода от лявата ръка. Казах, че да пиеш от дясната ръка. Той каза, че обещания Масия алейхиссалату вассалам пиеше от лявата ръка вода, но че обещания Масия за това правеше, че когато беше дете, когато отпадна и неговата дясната ръка беше много слаба, че той не вземеше вода в дясната ръка и затова не пиеше. Че той не може да казваме, че да продължава да починява суннат. Той вземеше чаша от дясната ръка, но пиеше с лявата, защото дясната ръка беше по-слаба. И той също е разказал това. Един път аз седнах от неахмадите, които бяха врагове, дойдоха да говорят с мен. Взех чаша за чай и някой каза, че ти не продължаваш да починяваш суннет на пророк и да пиеш от лявата ръка и да раздаваш от лявата ръка. Тогава обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, че бързайки той така мисли и да обвинява на мен, но моята дясната ръка, когато бях малък, паднах и имах проблем и не мога да вземам
с дясната си ръка тази чаша. Тогава враговете, къде те бързо мислят лошо, там, които са своите, те когато бързат и не мислят правилно, че казват, че наузбилла мин залик, че обещания Масия алейхиссалату вассалам не подчинява на сунет на пророк салаллаху алейхи ва саллям, но те трябваше да мислят дълбоко и да спират да разказват така и да питат, че защо той е направил така. Но тази бързостта е, който така хората започват да произвеждат новите неща в религията и така той изкарва неправилните резултати от тези неща. За уповаване в Бога има една случка, разказвайки за това, втория халиф Муслим Мауд разияллаху таала анху каза, че разказва една случка от обещания Масия алейхиссалату вассалам. Те обещания Масия алейхиссалату вассалам много пъти слушах една случка, че един цар Абдул Хамид хан, разказвайки за него, че султан Абдул Хамид хан много харесва едно нещо от него, че когато имаше битка, че неговите служители казаха на него, министри казаха на него, султан искаше да биеме, но министрите не искаха битката и те казаха много неща. Най-накрая те казаха, че всичките неща са готови. Най-важното нещо те казаха, това не е готово за битката. Втория халиф каза, мислете, че те казаха, че всичките европейски сили, те са единни, че да помагат на Грис и Гърция и ние нямаме. И когато министрите казаха това нещо и разказваха проблемите, че това нещо не е готово, тогава султан Абдул Хамид каза, че да изоставаме нещо за Бога, обещания Масия алейхиссалату вассалам. За това изречение на султан Абдул Хамид много се радваше, казваше, че много харесвам неговото това изречение, че за вярващите от своите усилия трябва да изоставят нещо за Бога. И това е истината, че вярващ той не отива на това място, никой не отива на това място, където той може да казва, че сега няма слабости. Сега всички неща са съвършени. Ако някой човек така казва, където няма слабости, това може би това е неговата неграмота. Но обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, това също е неграмота, че човек да изостави нещата, които са раздавани от Бога и да не ги използва. Сега европейските народи, те мислят, че те изоставят Бога и мусулманите имат други слабости и те не трудят. Европейските народи са забравили Бога и мусулманите обикновено в своите дела не уповават на Бога и не трудят и мислят лошо. И тук младите хора мислят, че тези народи, които имат развитие, те отиват далеч от Бога и мусулманите заради своята религия нямат развитие. Но мусулманите не трудят и не уповават такава Бога, както трябва, и те сега има слабости и нямат развитие. И където те опитват да правят нещо и те не опитват както трябва.
обещания Масия алейхиссалату вассалам е казал, че в Корана пише, заучете стих, и в небесата има преприятие за вас и благословите на Бога, и от един неграмотен човек може да измами себе си от това, че той не усили да получава благослови. И когато Бог е казал, че има преприятие за теб в небесата, той не опитва да ги взема. Но в главата петък Аллах казва, че отивайте в земята и да търсите благословите на Бога. И то е благословите на Бога, че човек да труди и да използва своите сили. И то е много внимателно да мислим, че на едно място човек да опитва да взема всичките неща и на другото място също да уповава в Бога. И така човек трябва да прекарва своя живот. Трябва да опитва и да уповава също в същото време Бога. Тогава ще има развитие. Това е един знак за истинския вярващ. И много пъти Сатан, когато той сили или опитва, тогава Сатан заблуждава на него, но той трябва да прави разлика между тези неща, между усилията и между уповаване в Бога. И Сатан идва между тези две неща и така той заблуждава на човека. Някои хора, те само опитват, и някои хора, и тези сили, които са дадени от Бога, не ги използват. И пророк саллалаху алейхи ва саллям, когато отиваше на битка, той приготвяше и коне, оръжия, и понякога той вземеше две неща. И също имаше сабия. Но Аллах обещал на него, че Валлаху ясимука минан нас, че Аллах ще пази на теб от хората. Затова тези усилия първо да правите, опитвайте всичките неща, тогава трябва да уповавате в Бога. Първо трудеше, тогава трябва да уповавате. Освен това няма да има успех. Обещание Масия алейхиссалату вассалам, той е получил откровение, че бадшах тере капड़ों से बरकत ढूंढेंगे, че सारे ще вземат беркат от твоите дрехи. Втория халифът Ал-Куал с много добър начин сега разказвам. Той каза, че Аллах каза на обещания Масия алейхиссалату вассалам, че бадшах тере капड़ों से बरकत ढूंढेंगे, че सारे ще вземат беркат от твоите дрехи. И когато ще дойде това време, когато саре ще вземат бъркат от неговите дрехи, само той каза, че кои ще бъдат, които няма да вземат берекет от неговите дрехи. Вие знаете, че дрехите нямат живот. И тогава може би ще има далечните потомства, че вие сте живи хора и когато време ще дойде, когато саре ще вземат берекат и вашите хора и табеин и техните деца също ще вземат берекат. Вие не гледахте, че имам Абу Ханифа колко далеч беше от пророк саллалаху алейхи ва саллям, че много дълго време след се ражда, но сарите вземаха беркет от неговите дрехи, не само от него, но също от неговите студенти те взеха беркет. Затова, че когато има сили, да не бъдете жестоки хора. Че когато раздавате мир, с истинския начин да раздавате мир в света. Да не измамете
но довършете истинските добрини. Ако когато ще имате сили, ще станете жестоки и тези добрини, които днес имате, те ще бъдат изчезнат от вас. Затова дадох на вас ногтите, че когато се радваше, когато имате успех, тогава търсете прошка за себе си и за другите също. Че днес ние казваме за мира и ислям, за учението на исляма, но когато ще имаме сили и когато саре ще станат Ахмади и да вземат беркат от неговите дрехи, тогава това съобщение за мира трябва да продължава така да разпространява в света. И иначе ако няма стане така, това само думи ще станат. Това време не е далеч, когато това откровение ще избъдва, че сарите ще вземат беркат от неговите дрехи. И президент също е един царе. И пример на Русия и президент ще станат, те също са царе. И ако те ще вземат беркат от дрехите на обещания Масия алейхи салам. Но тогава ще стане този беркат, когато вие от неговите книги ще вземете този беркат. Тези саре ще вземат тези благослови и тогава, когато първо ще станат Ахмади, и вие сте децата на последователите и техните деца, но вие преди приехте Ахмадият от тези саре. Вие трябва да търсите тези благослови от книгите на обещания Масия алейхи салам, да ги четете, да вземете това знание и да знаете за истинския ислям. Когато ще търсите бъркат от книгите на обещания Масия алейхи салам, и Аллах ще направи така, че другите хора ще търсят бъркат от дрехите на обещания Масия алейхи салам. Ще има проповед и саре ще идват. И той каза също на Ахмадите, че които са дрехите на обещания Масия алейхи салам, да ги пазете. И в Рабва с благословението на Бога, така и в Кадиян ние работим да ги пазим и да опитваме да ги пазим. Но той каза на Анджумен, системата на джамата, че да пазим дрехите на обещания Масия алейхи салам. Той каза, че някои опитни хора, лекарите и специалните хора, да мислят, че как да пазят дрехите на обещания Масия алейхи салам, изоставяйки в стъклата, че до 100 години да бъдат спазени, или да изпратят в такива държави, където няма, в Америка, там да остават тези дрехи, да ги пазят и потом това да вземат берекат от тези дрехи. Обещания Масия алейхи салам каза, че след смъртта на обещания Масия алейхи салам, нашата майка искаше, че неговия пръстен да дава на мен за лесалlahu бикафин абдаху. Каза, че ние бяхме трима братия, че въпреки тия искаше Хастама Джан, тия каза, че се очудвам, че ти 3 пъти тия опитва на кого да дава и 3 пъти това пръстен излиза за моето име. И другия пръстен за Мирза Башир Ахмад Сахиб. И третия пръстен, който беше по времето на смъртта в ръцете на обещания Масия алейхи салам, Мола Бас пишеше. 3 пъти това излиза на името на Мия Шериф Ахмад Сахиб. Вижте, това е от Бога, че един път може би ще има грешка, но когато 3 пъти ти опитва и излиза моето име за лесалlahu бикафин абдуху, за Мирза Башир Ахмад Сахиб,
Растолака Бияди, този пръстен, и за Мирза Шериф Ахмед Сайб, където пишеше на пръстена Мола Бас. Обещание втория халиф каза, че този пръстен алейхиссалам бикафин ще дам на джамата, но как ще дам до сега, че вие нямате система да я пазите, и докато няма да вземете да продължавате да пазите, и ако ще има до моето дете, те ще пазят, но аз искам, че да не давам този пръстен на своето дете, да давам на джамата. И той по това време каза, че да вземете снимка и да така да има много снимки и да приготвяме такива пръстени. И така всички тези пръстени да приготвят така да има тази снимка вътре, и така да има връзка с обещания Масия алейхиссалату вассалам, и ще има тази същата снимка на алейхиссалам бикафин абдаху, и да разпространяваме тези пръстени в различните, в Америка, в Великобритания, в Швейцария, и така всяка държава да има тези табарук на беркат на обещания Масия алейхиссалату вассалам всичките държави. И после той каза, че алейхиссалам този пръстен да даваме на халиф и да го продължава всичките халифи да носят този пръстен. Той каза, че четох думите на обещания Масия алейхиссалату вассалам, изпратих в Индонезия, че да пазят там и да джамаат вземе благословите от това. Те питахме дали, че ако в Откровение Аллах казва за дрехите, и каза на него, че сарите ще вземат беркат от твоите дрехи, това означава, че ние трябва да пазим дрехите му, да изпратим там, където те ще бъдат пазени. И след това той каза на младите, че младите трябва да напредват и да знаят своите задължения, да имат новите системи. Младите хора ще учат и ще получават новата светлина и учение и наука, и така да използват тези неща за дрехите на обещания Масия алейхиссалату вассалам, че вие да гледате, че страни и държави ще вярват в пророк саллалаху алейхи ва саллям. За обещания Масия алейхиссалату вассалам, те как публикуваха неговите книги. Когато той пишеше книги, в началото нямаше системи, и за това време втория халиф, разказвайки, каза, че как обещания Масия алейхиссалату вассалам, че отиваше пари хората и опитваше да бъдат тези книги публикувани с много добър начин. За Мир Махди Хасан Сайб каза, той не беше Ахмади. Когато той не беше Ахмади, Мир Махди, той публикуваше книгите на обещания Масия алейхиссалату вассалам. Когато той публикуваше книга, обещания Масия алейхиссалату вассалам много внимателно четеше, че ако някъде точката не е написана правилно, тогава пак отново поправеше тези. И така той по това време не беше преса така, както ние сега имаме, но въпреки това много има такива грешки в книгите. Но когато една книга ставаше готова, той разгледаше тази книга, и до тогава тази книга не публикуваше, докато нямаше сигурност, че сега няма грешка в тази книга. Обещания Масия алейхиссалату вассалам питаше, че защо има толкова време да публикуват. Той казваше, че сега има грешки. И така и обещания Масия алейхиссалату вассалам искаше, затова той не казваше, че работници да сядат така и да вземат
излишно пари. Той не искаше да работници да сядат. Той винаги търсеше, че книгата да бъде с много добър начин публикувана. Той искаше да представи най-доброто нещо пред хората. И така и обещания Масия алейхиссалату вассалам имаше навик, че когато пишеше една страница, той пишеше отново и казваше, че пишете с много добър начин. Докато нямаше човек, който пишеше с ръцете тази книга, докато нямаше пишеше с най-добрия начин, до тогава той не публикуваше. Но и това Мир Махди Сахиб след времето стана Ахмади. И онези хора, които пишаха книга, те и обещания Масия алейхиссалату вассалам знаеше, че как те опитват и трудят. Въпреки че той не беше Ахмади. Той, когато се нуждаеше нещо за публикуване на тази книга, той трудеше за тази работа. И так, той каза, че по това време 25 рупии беше заплатата. Той имаше навик, когато той свършеше своята работа, той отиваше при обещания Масия алейхиссалату вассалам и каза, че искам да ви казвам поздравявам. И обещания Масия алейхиссалам каза, че защо продължаваш, бързаш, сега публикуваме книги. Той казваше, че искам да отидем някъде. Той каза, че тук приготвям сам храна и да приготвям храна или да пиша книги. Тогава обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, че аз ще правя система за твоята храна. И така той храна, ядеше храна безплатно там. Няколко дни пак той идваше, казваше, че дойдох да се срещна с вас. И обещания Масия каза, защо? Той каза, че такава е манджа, че всичките неща са в манджата разделени. И то няколко това те слагат люто, че не мога да ям храна. Тогава обещания Масия питаше, какво да правя? Че дайте пари отделно, за да няма тези проблеми. Аз сам ще готвя храна. Обещания Масия алейхиссалам 10 рупии повече даваше. И така той пристигна до 45 рупии. Няколко дни пак той идваше и каза, че дойдох да ви казвам салам, че винаги така приготвям храна, как да работя. Тогава обещания Масия каза, че ти ще получаваш 45 рупии и храна ще идва от другата система. И няколко дни пак той идваше, че дойдох да ви казвам, поздравявам. Тогава обещания Масия питаше, защо си дошъл. Той не мога да ям тази храна, която вие изпратите, и дайте няколко повече пари да сам да готвя. И така той дал повече 10 пари и стана заплата 55 рупии. И той така каза на своето дете, че когато ще ти бия, ти да влизаш в стаята на обещания Масия алейхиссалату вассалам. И така те отидоха в неговата стая, че моя баща бие на мен. И когато обещания Масия алейхиссалату вассалам гледаше това състояние, че защо биеш на малко дете, че от 7-8 дни дадох на него нещо, но той е изгубил някъде. И някои други неща той също е изгубил. И той няма обувки. И ако няма да накаже на днес на него, и тогава обещания Масия алейхиссалам питаше, колко струват обувките. Тогава обещания Масия алейхиссалам питаше, колко струва, той каза 3 рупии.
обещания Масия алейхи салам каза, че вземете тези 3 рупии да купиш. И пак друг път той така правеше, че детето тичеше и той биеше на своето дете. И обещания Масия алейхи салам питаше, защо биеш? И защо биеш на своето дете днес? Че каза, че онзи ден изоставих, защото вие казахте, но днес няма да го изоставя. Че обещания Масия каза, вземеш пари от мен за обувките, пак отново, и да не биеш на него. Така, той така правеше и пишеше книгите. И толкова хубаво пишеше, че винаги обещания Масия алейхи салам искаше той да пише неговите книги. И така той искаше неговата книга винаги да бъде добра. И това беше един виц, че но който е морал за обещания Масия алейхи салам за публикуване на своите книги, ние гледаме, че пред другите ще представим тези книги, които не са мусулмани, и за своите знания, които хората са ахмадите да увеличават знанието за учението на исляма. Винаги питваше, че книги да бъдат добри. И така ще увеличава наше религиозното знание и ще проповядваме, и ще има беркат, благослови в знанието. И така ще проповядваме в света. Че сарите да знаят за исляма и за това така да те знаят. Но много хора, всички мусулманските саре и лиджите, сега те не подчиняват учението на исляма. И техните сърца подчиняват на другите. Когато от обещания Масия алейхи салам ще разпространява исляма, и когато хората ще вземат беркат от неговите дрехи, и тогава те ще представят истинското учение на исляма. И за това ние също да знаем това учение и така да проповядваме, и младите хора да дадат внимание за тази работа. Тогава саре ще вземат беркат от неговите дрехи и ще знаят истината за исляма. И така ще разбираме учението на исляма и ще увеличава нашето знание за исляма. Нека Аллах да ни даде възможност да вършим тези добрини. След петичната молитва, едно джаназе, 2 джаназе тук са и едно е невидимото. Чодри Абдул-Азиз Сахиб Догър. Той живееше тук в Великобритания. На 16 януари той почина, беше 87 годишен мъж. Той е на последовател на Масия алейхи салам, неговия син. Ахмадият влиза в неговото семейство, Чодри Нур Бакш Сахиб. Чодри Абдул-Азиз Догър целия живот е служил на джамата. В началото до 30 години той е бил с втория халиф в един клиник. Това беше клиник на втория халиф разилата та'ала. За четвъртия халиф, по времето на четвъртия халиф,
той отиде в Гамбия и в другите държави. Там той е отишъл да построим сградите. Така той наблюдавал на тези неща в Рава, в под организация Худамул Ахмадия и в другите организации той работил. През 1974 година той е бил в затвора заради джамата. И така и за асоциацията за бизнесмените той също е бил член. През 1989 година той е работил като секретар за възпитание и за Васая. Той е бил много болен, но с благословите на болен винаги той е бил много търпелив. И където отидох в Европа, там той отиваше. Той беше болен, но въпреки това, който беше в парламента програма в Холандия, също той участвал там. И той публикувал няколко книги за живота на Астама Джан и другите. И така и молитвите и думите. Той е публикувал тези неща. Много набожен и добър праведен човек. И много имаше силна връзка с системата на хилафът. Той беше муси. Има 4 дъщери и 3 синове. Неговите синове в Германия също служат на джамата. Тук една дъщеря е президент на жените. Неговия брат пише през 1947 година, че той е докарал на своята майка в ръцете от Кадиян до Сиалкот. И когато раздели Индия и Пакистан, той беше от село Khara. Там той служеше и помагаше на жените, пазеше на жените. Втория халиф за дървешане Кадиян, за защитата на тях, и направил една комисия да се срещне с държавните власти. И той беше президент за тази комисия. Ляс Муни каза, че той много работеше като обикновените работници. И когато купуваше нещо, най-добрите неща за малките пари купуваше. И пазеше парите на джамата. Обичаше на халифа. Един път той имаше в колене болка. Той каза, че това няма да е продължи, защото в дясното колене втория халиф разилата рано един път той изоставяйки своята кръка, той седна на коне и той каза, че няма да имам болка, затова той вървеше. Той имаше проблеми в своя живот, трудности, но с бъдейки връзка до Бога, той прекарал това време и пази своята вера. Нека Аллах да благослови на него и да прощава на него и да го изостави в краката на своите хора и неговите потомства да продължават да имат връзка с джамата. Второ джаназе Насим Азмат Бат Сайба. Тя беше съпруга на Гулам Сарвар Сахиб. Тя почина 13 януари. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Тя беше на Карам Илахи Сахиб, на внучка на последовател на обещания Масия алейхи салату ва салам. Тази поема, която एक न एक दिन पेश होगा तो खुदा के सामने, тази поема обещания Масия изпрати на нейното дядо. Много помагаше на другите хора. Имаше много силна връзка с халифа.
3 синове и 2 дъщери тя изостави след себе си. Неговите нека Аллах да прощава на нея. Едно невидимото джаназе госпожа Садика Сахба от съпруга на Дървеш Кадиян 6 януари 2016 година тя почина. Тя беше 89-та годишна жена. Инна лилляхи ва инна илайхи раджиун. Мунши Мехдин Сай Патвари, последовател на бащани Мусия алейхи салам. Тя беше внучка на него. Тя се ожени преди да разлезе в Пакистан и Индия и след това преселила в Пакистан и бързо се върна при Кадиян и там тя живееше с прогреси в Кадиян. Много обикновена жена, уповаваше в своя Бог и с много търпеливото я прекарва своя живот. Тя беше Мусия, че тя нямаше много пари, но опитваше да раздава по пътя на Аллах своите пари. Много се молеше тахаджуд, намаз, изучаваше Коран на децата на квартала. Тя изостави 2 синове и 5 дъщери. Един сън е заместник Назър за публикуване на книги в Кадиян и другия син служи на друго място. Един зет е мисионер в Лахор. Нека Аллах да уличава нейното място в рая и нейните деца да продължават да вършат служат на джамата. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.